Дерменджиев, само класата на Арсенал ли се оказа така основната причина да загубите толкова тежко? Не, не е само класата. Арсенал наистина е много класен отбор, но и ние допуснахме грешки. Къде бяха вашите грешки? Ме трябва да направим доста сериозен анализ, за да ви го кажа. Това мисля, че е дълга тема. Ние бяхме настроени да играем този матч. Знаехме всичко за Арсенал, но въпреки всичко имаше така доста напрежение и допуснахме грешки в подаваните, които бяха пресечени и дори от наши грешки се получиха атаки, които се инкасираха голове. Лагера на Арсенал дори останаха изненадани от откритостта на Лудогорец, която играха. Да, това се оказа така и не до там добре за нас, защото се получи така, че Арсенал с тези бързи атаки не създадаха много проблеми и вкараха техните голове. Ако матчът беше утре, със същия състав и същата тактика ли щяхте да излезете отново? Да, същия състав и ако матчът е игран, ако е игран вече матчът, е малко по-различно. Футболистите знаят за какво става въпрос вече и мисля, че те щяха да подходят по-различно. Тежка загуба по някакъв начин може да повлияе негативно на отбора? Не. Няма как да повлияе негативно. Лудогорец като клуб и като отбор е много силен и това е грешка на растежа, защото вижте, ние и в предния път, когато играхме в Шампионска лига и там се допуснаха определени грешки, тук няма как да ни се допусна срещу такива отбори, които се играят, но трябва да ви кажа, че отбора може само да се получава от такива грешки и от такива загуби.